оценката на Елизабет е 23,950. Няма се как да не се отрази тази грешка върху крайната й оценка. Тя получава 850 за изпълнение, като максималната оценка, която може да даде тази бригада за изпълнение, е 10. Само ще направя едно уточнение, че в новия правилник по художествена гимнастика изпускане на уред, когато уред да бъде веднага взет от земята, се наказва с 30, а по-голямо изпускане, което е съпроводено с няколко крачки от гимнастичката, вече коства 50 от оценката за изпълнение. Състезателни дни, от първия до днес, тя неизменно, нейните съпитания бяха съпровождани с много-много грешки. Изглежда нервното напрежение да играе пред собствена публика си, казва думата. Но може би като цяло в този сезон на Омудена Сит не е на ниво, не може да се адаптира към новия правилник, към новите изисквания към гимнастичките. Иначе е видна приликата и с поне като стил, като поведение с Елена Витриченко, украинката световна шампионка.